В момента в България се забелязва усилено търсене на комерциални индустриални решения, които могат да бъдат използвани за малък, среден и голям бизнес. Като компания K-Start ние сме много щастливи, че можем да помагаме на един от нашите партньори Green Energy, на техните крайни клиенти с техническа поддръжка, помощ при пускане в експлоатация и всякакви технически въпроси. I am very happy as the part of the K-Star global family to be here in Bulgaria because we have a lot of installations here and our engineers travel all around the country. Ние от Green Energy сме официален представител на K-Star за България. Само за изминалата година сме доставили над 200 решения от марката. Това ни дава солиден практически опит и увереност в предлаганите системи. Освен доставка на оборудване, ние поставяме и силен акцент върху обучението. Редовно организираме технически обучения за нашите клиенти и партньори, за да ги запознаем с най-новите технологии.